Така. И ми бъгна CSGO и здравейте на всички, ми лагва на копеле. Чакай. Пак. Аз съм Ники, в момента играем Counter-Strike Global Offensive с кой? Спади Вена. Почваме след малко. Найс. Динформи. Какво ще правим този клип? Значи аз викам, че съм AWP King, той вика, че е AWP King. И решихме да играем едно в едно да разберем кой е AWP King-а. И аз знам, че ще го пребия като куче. Фак. Добре. Това е нищо. Лайно. Нищо. Добре. Пак ще ходим наляво. Отляво. Идвай ми откъде си искаш. Аз ти играя в пасив сега. Фак! Мамка му. Садвам. Вената. Аз съм Вената и идвам тук. Сега ще ти. Слушава ли си тази песен на Вената? Nope. Много е як. Трябва да слушам, значи. А? Трябва да слушам, значи. Just like a train. Bitch. Бум! Nope. AWP King бил той. 3-0. Искаш има и версион 2. Ми карай. Включай си версион 3, ако искаш. Ако има, да. Fucking! Нуп! Сам аз, голям. Фак! Ай! Валя гарда. Master Guardian 2? Майка леле. Ама сега едно, защото тя месо. Всъщност аз съм no ранг, защото си смених акаунта. Да, защото си нуп. Да. Какво? Добре, от кога ти е този акаунт? От няколко седмици. Що? И как имаш Manowire? Ами, купил съм си го. Как си така? Защо постоянно си зареждаш пари в Steam по дяволите? Не съм, просто ми даха стима с 40 евро. Благодаря ти, Ради. Мразя те, Ради. Майка леле for the win. Йалла. Да. Как ще ме бие този бунага, Ти изобщо една точка ще направиш да вина. Да, ще направя. Вау, лагна ми. Не го гледам към тези лаги ми, връщам и ме убиваш. Найс, нали знаеш, че няма го запази? Да, знам. Добре. Видях къде отиваш. Кейф. What? Ти се... Риозно ли, видяхте тиквата? Пум! Харабежно ме, бе. What? Добре, започвам да бия. Той е рун само с носкоп. Аре. Ти си носкоп про, човек. Мерси. Ще ми играеш. То като му играе с носкоп, знаеш какво ми вика? Сега с Молив ще си нарисувам това. What? О, мага, къде ти се размина? Окей. Знаеш, че аз ти играх с мерник. Сафари меши, аз ти играх без. Аре пак. Искам реплей. Окей. Ако искаш после и quickscope може да направим, ако знаеш как се прави quickscope. Не. Добре. Ноускоп е, да знаеш. Ага, да, сигурно. Него е ноускоп е. Ага. Да се порадва на Манова. Малко. Не можеш. Исках да се покатвам малко. И аз съм момченце, да го ева. Sad face bitches. Окей, за сега... Всъщност аз не играх сериозно, между другото. Ама аз съм нуб, ти играш, те играл до 1000 години. Да. От колко време играш тази игра? Не знам, няколко месец. Макс 3-4. Ама аз играл декември месец, човек. Вау. Ама в смисъл, аз... Не я играл декември месец, смисъл, купих си я декември месец. Да. И почнах преди един месец да играя сериозно.
Еми, той и аз някъде там. Преди един месец е почнал да игра сериозно. В смисъл да качвам дивизия някакви такива глупости. Иначе... Не, аз си качах дивизия и преди, ма... Преди някъде месец. Когато нямаше привейт ранкове, нали? Да. Не, всъщност имаш привейт ранкове. Не, аз декември месец, когато се изтеглих, имах... Значи за един ден правих по 12 часа. Считай какъв много лайфър съм бил. Fuck you. Bitch, you better go on low with a... Where the fuck? Shit! Как ти се размина? Банио, аз не знам го правя, ма ще се опитам. Аре. И сега носкоп. Къде си? Shit! Oh, what the fuck? What the fuck? No scope headshot! What the fuck? What the fuck? What the fuck? Това вече не му... Къде си, бе? А къде си, бе? Видяхте, бе, Мишок? Мишка, пишка. Аре, много скоп. Никъде. Ти си с... Не съм. Ти можеш да видиш, ако съм. Я виж разликата. Сега съм скоп и сега съм без скоп. Или всъщност не се вижда разликата. Не се вижда. Ама моето с хедшота беше по-яко. Ами, ти лъкна нещо. Не съм лъкнал, просто направих така, ще го виж на клипа, просто се въртях като нинджа. Аз 360 да се опитам ти направя. Аре, 360 на скоп сега. Хора, 360... шет, той с скоп, е такова. Той чека бил с скоп. What the fuck? Аре, 320 на скоп. 320, де. Да, бе, въртиш се, примерно, виж, немеца ли, ела. Това е 360, бе, тъп. Добре, бе, умен. 320. Как може да си? О, Тролно. Трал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 а. Да, ще играя по-сериозно, Ще смачкам, бе. Ще бия, бе. Пум! What? Как ми лъгна? Окей. Лъкнах просто. Не, аз лъгнах. Аз лъкнах. Значи дъбъл профит. Как ще убих сега? Как, бе? Аз ти бях отсещан. Ти трябва да внимаваш с това в този мап. Така, бам. Пак ти. Пак си ме отсещан. Не, бе, не. Ама зикам за как се такова взема. Ти си някакъв довери бастард, човек. Спайди, къде си? Бум, нега! После виж какво правя с ножа. Да покажеш на хората какво аз правя с ножа. Като те убия. Шет. Ето виж. Какво? Аре? Да, знам какво искаш да направиш. И това виж сега, не ме убивай да ти покажа какво се прави. Ника. Не, аз го правя някой път само. Аз винаги, гледай. Аре? Не е да ме убиеш, бе, тъп. Чакай. Какво? Аре, давай. Какво направи? Я покажи пак. Кой ти? What? Чакай. Виж, видя ли? Това можеш ли? Ми аз това правя, виж. Не те. Чакай. Ето и. Я се мърди, искам да се правя да те убия. Аре, идай нож. Какво? Изи пизи. 265 деми, човек. Да. What the fuck? Окей, матч поинт за мене. Сега ще се лигае малко. Окей. Действа мирливо. Кой реве, бе? Брат ми. Shit. Па. Easy peasy lemon squeezy. Добре, аре, сега да ми играеш по-сериозно, може ли?
аз не мога да играя, сериозно. Аз мога да Преди играя. малко като играхме с другите, играеш по-добре, бе. Ами Или да, беше лък? Или беше лък? къв лъга, аз никога не лъквам. Окей, аре. Искам сега ми играеш по-сериозно. Не мога. В смисъл, не ми се получава. GG! Кажи на АВП King, че тук ще ми направи. То спака в пекинг. Ама сега взех фръзбута, това ми харесва. Ти А? да цъкаш ли, бе, мой? Nope. Лъка! Да ти изглеждам на някой, който цъка лига. Да. What? О, пред мене си. Мъртъв си. Къде, бе? Къде, бе? Мъртъв си! Как го базикам само. О, шет! Вземи, дем. Кво? Искам да фликшотна. О, шет. После изрежеш оная част. Ами аз в момента почнем да снимаме го паковал. А? Нищо. О, fuck you. Репорт. Фор? Репорт. Ама фор. Ще виж. Човек, това беше бах ти лъка между другото. Аз само ти виждам главата и те стрелям. 500 демидж. Аз исках с Сафари меша ти да игра. Искаш ли смееме скиновете? Да. Окей. Лак. What? Аре, бе, нали ще... Нали ще смееме... Нали ще... Така ли искаш да сниме? Окей, аре. Сами държиш един кил. Окей, аре, така ще си го сменим, аре. Оставям си моя в моята ваза, ти остави твоя в твоята и ще се смениме. Що бият брат ти, бе? Не го бият, той просто не му се получава, който си иска. Ами? Даже няма да вземеш времето, което искаш с ти. Нега, мълчи, брат ми. Много реве. По цял ден реве, надува ми главата. На среща си ми, не знаеш. Фък, бе! Jesus. Jesus! Лък. Не. Не, аз лък. Нямам лък. No look for me. No look for you. You gay? Nope. Аре пак там. Аре. Ма къде? Там, както теб, където те обикали малко. Ти тъп ли си, бе, брато? Аре, кому очакваш от там? О, пред мене си. Изи. Къде, бе? Гледай го как ме базика. Бум! И така се прави quick scope. Кой скоп ли направи? После да спектейтваш и аз да играя също бот, да видиш някои от моите мувове. Окей. Ето ги правя. Ето сега. Искам последно, бе. Искам още един път. Не може така, не може. Може ли? Може. Не може да ме биеш така, бе. Ти си някакъв нереален, бе. Чакай. О, чета, се концентрирам. Бонжур. Бра. Влизаш там? Окей, аз влизам така. Сити. Пам. Що няма да Искам са... сега 8-0 да направя, ще се изкефа, бе. Искаш ли? Искам. Добре. Ма, не ми се давай. Добре, няма да се давам. О, пред мене си. Къде, бе? Пред мене си. Не съм. Ето та. Шет. Виждах ти главата. 450. Не, ти си някакъв хакер, искам повече. След клипа ще ми споделиш. Какъв? Изподеля. И ако си някакъв хакер, човек. Репорт. Не репорт. О, мага, знаеш ко? Аз имам навика. Overwatch. Окей. Значи, виж, аз имам навика като стрелна и да сменя на ножката. И някой път съм толкова зле, че сменям на ножката преди да съм стрелнал. Да, времечко. Давай, аз го правя понякога. Хърбежно ме е. What? Не! Фак! Как, бе? Yes! Къв лък, че, къв лък. Аз се закрещих всичко. Ти си дебелак. Да, аз съм дебел, признавам си. CSGO. Аз съм 94 кила. Да, И такъв съм, Сериозно? Да,
Вау, окей, не трябваше да отивам така. Окей, 8-1. Така ще направя, 8-1 ще направя. Сигурен? Да. И аз. И аз ли? Аз мисля, че ще ми направиш 8-1. Тук го видях. Как му видяла, бе? Само гледам, някоя главичка е тази да разхожда. Тук го плеши има черна главичка. Верно. Алелуя. Алелуя. Нига вече. Окей, сега. Сега пасив ще играя само. Пасивен алпър ще играя само. Бум! What? What? Кво? Покажи се. Ти първо. Ти първо. What? Фак. Как лъкна, мама? What? Как лъкна? Ти лъкна. Не, чек, аз но лъкнах, защото някой да стрема милиони отива точно пред тебе. Няма да ми биеш нито 0 на 8, нито 1 на 8. 2 на 8 ще бия. Сигурен ли си? Сигурен съм. Да, знам. Нига. А Майка леле. представяш сега, за като обърна човек. Да, обърни ма искам. Ще играя само с ножка. Да, бе. Да, ще играя само с ножка. Ма само с носкоп можеш да играеш. Аз тикам само с носкоп, ти играеш с скоп. Но скоп беше. Да, бе. Ще го Аз виждам просто ще играя като... Добре. Ма ако е с скоп, репорт. Добре. Точно на Репорт ранки. лорд Гейбен. Ти знаеш защо Гейбен не играе това? CS. Да знам. Защото Титаник се блъсна в него и е дебел и на хората ще им лаги от него. Как не успях, бе? Носкоп играеш, да знаеш? Да, но... Да. Сега гледам си като се качи отгоре и ме чекалиш. Както си знаех. Окей, аре сега ма гледай за по... Искам пак. Окей. Ще играем този път докъде не направя 7 кила. Докъде аз не ти направя 8-0. Да. Искаш ли така да играем, докъде не ми направиш 8-0? Вика, аре. Това няма да ти стане никога. Първи кил. Сега ще видим дали ще стане или не. Сега ще ме израдва така ми взеш отпред точно като съм с копа. Това убия без даже да се подвижил. Кво? Че как? 17 жив... Окей. Не, някак. Отказвам се. Не ми се получи играе ти снайпка. Чуде? Ма с носкоп, аз като съм снайпка ти си с носкоп. Фак! Един път да те бе хитнал. Майка ти щях. Майка ти щях. Няма да говоря по тази тема, защото ще ми се разсърдиш. Okay. Ако говоря за майка, ще ми се разсърдиш. Нека ти ще ми вземи мен Лара между другото, като ма носкопваш. Отиди. Не, чакай, ей там. Другата страна. Ей там на земята е. На земята е, че на земята, брато. Не, може да е на моста. Не, ето и ни беше носкоп, fuck. Носкоп беше. Аха, да. Добре. Ти знаеш какво означава носкоп? Да, без мерник, ще го видиш на клипа. Окей. Я пак ми дай, с твоя снайпер съм по-добър, я пак ми дай. Еле. Ти беше пред мен между другото лъкна, ето. Майка и Леле винаги по-добър, бе. Фак. Не искаш това? What? Чек, ти добре ли се? Някакво... Сякаш мажеш филика с този нож. Някакво така ми идва, че... Някакво... Вау.
Аз някакво го очаквам като мене да играе с това десния бутон, той сякаш ми мажи филика с ноша, ете. Не. Е, там е, чакай. Аз сам като те виждам как скопваш, човек. Е, сега няма да скопна, заклевам се. Ще гледаш клипа даже. А къде си, Аз съм... Е, тук е снайпера между другото, ела. Ти си нинджа, аз го взех, бе. А, ти го взех, окей. Jesus. Jesus. Jesus, къде е? Да, как не лъкнах. Easy Spidey Venom. Дейзи. Той така сигурно се вика, толкова easy да би Spidey Venom. Като аз му играя с носкоп и той ми играе с ножка. Фак! Марш беше, може филия пак, бе. Мъжа. Фак! Какво? Да, гледай го е, но си зле, нямаш право да играеш с нож. Добре, аре. Добре. Само ще игра само носкоп. Да, Уф. като ти игра само с ножка, той ще ми... Ще има скопа, ще има носкопа и ще... Откъде ще играем, бе? Човек, нали трябваше много скопа, за да ти да ми играеш много скопа. Също това беше носкоп. Да, бе. GG, ти си някакво MLG. GG, thank виж сега, ти си... Виж какво казах. Чакай, не GG. съм там. Виж, ела, тук е. Тук Окей. е, тук е. С твой Ето ти, носкоп. 208 демидж, брато. Некой, що ще ми дадеш да ме... Сега ще ме комбатваш ли или какво? Да, ще те къмбекна. Сега ще виж какво означава къмбек. Мамка. му. Мамка му И казах. така са къмбеква хора. Мамка му казах, човек. Мамка му. Абе, Да. Кинг. Кралю мой. Кажи, бе. Фак, бе. What? Аз се видя. Да, и аз те видях, ма ти стрелна преди мене, една стотна преди мене. Даже аз съм те стрелял, виж. Ти ми остана 17, като ми игра с носкоп. Остана ми 17 HP и после се проши да ме скопнеш. Сеш се. Изи. Изи, човек. Фак! Майко! Как фейлнах? Аз те стрелям винаги една секунда преди тебе, бат. Мага. Добре, сега ще ме... Вече не мисля, че е възможно камбек. Има. Ти си по-добър от мен. Тена. Как, ако играя... Ако играя и така. С фликшота. Да ти имам и емхака. Емхак вика. Емхак само главички ще ви лаце. Фейлнах. Ще ме комбат. Не. Един път имах шанс да го бия. Не. Един път имах шанс да го бия. Аре, файнал раунд. Да видим кой ще направиш. Има шанс да му убиеш, ще играя само с песив. Нямам. Аз ще играя само песив. Видя ли? Yes! Аз ти как ще играя само песив. Е, добре, сега ме виж ботата. Не, чай, 8-0, нали? Да, 8-0 трябва да. Окей, добре. Ако ти направя 8-0... Ти каза да играш да се стегне. Стегнах се и аз. Добре, но аз ти играх половината игра с ножката. И че има ти. Да, така. Ти помниш ли миналата игра, когато играхме с Даксона? Какви хетки ти биех? What? Лагна ми, брат, добре. Сета. Ще направя нещо, чакай. Чай, не ме убий. Я адни 3 бота към тебе да си правя фейки. Не. Виж какво ще направя аз. Ще я напред тебе един бот. Чай, не ме убий, чай. Ка? Ето, дай, вече можеш. Дай, убий го моя, убий го моя. Абе, убий Той е го мъртъв. Той се спална мъртъв. Сега ще излезе. Да видя какво ще направя. Не, всъщност още един ще я даже. Така. And what? Не. Чакай. Кик. Сега.
Чакай, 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 чакай. Окей. What? Ето, готов си. Аре. Оу. Оу. Найс. Сега сте ти и бот срещу мене. Ти и бот срещу мен. Демека Жуго, двама бота срещу Спайди Веном. О, дейм. Това не го очаквах. Първи, който ръшва, си ти. Втори, който ръшва е бота. И двамата лазеха. Бота е със супер изи между другото на АВП. Защото те някакво стрелят. Служи ти, бе. Служи ти при тебе. Не, това е too easy, това е too easy. Той ще ма кери така, чек. Оу. Тя да убия първо бота. Бум. Вау, добре, аз убивам бота, ти убиеш мене, окей. Мануар. Майке леле. О, пред мене си, пред мене си, пред мене си. Или не съм. Знам. Ма бота беше пред мене. Шит. Изобщо някакъв демидж направих ли ти? Не, а ти? Аз съм тебе. Ноп. Как ми беше на мушка, ама една четвърт преди мене стреляш. Чай, искам да те убия и после да убия бота с ножка. Чай, къде си? Отдолу ли си? Не, аз съм първия. Окей, гледай сега, гледаш ли ма? Гледам. What? О, добре бе! Това си бил ти! Контролираш тъпия бота, окей. Си зле. Сега гледаш ми го махаш. Не. Я ти го махна. Така имам по-голям шанс да те пребия и да те бия. Няма смисъл. Първи. Качвай са пенци горе. Сатвам. И да е така. После, кое е най-доброто ти оръжие? ССГ. Махам ти бота. Ще ти играя... не, че. Исках ти играя с носкоп, макар. Аз ти играх с носкоп. Да. Не ми мах... Мислях, че си ми махнал Не, бот. не съм. Чай, искам да убия. И после да ме гледаш ме вместо да контролираш бота. Искам да видиш как ще го убия. Ако ме убиеш. Да, бе, да. Само да гледам той да не ме уби преди... Да, той ме уби мене, окей. Аз гледах и два, да. Бота е истина. Как е чувството да не си се пускал на ицники и ицники да те бие? Вау, GG. Окей, сейс. Окей. Ще бия Спайди Веном за втори път. Сигурен си? Да. Откъде бе? Сигурен съм, че ще го бия, убеден съм. Ако те къмбетна, ще призная за бахтинова. Що аз съм бахтинова? Защото те къмбетнах. Сега, първо... О, шит. Първо ти убивам бота. Добре бе! Тъпно ти убих бота и му убиеш мене. Fuck you. Аз имам 13 кила. О май гад. Още една. Сега влез от спектейт и ма виж как игра срещу бота. Влез от спектейт. Влез ли? Гледам. Гледам бот срещу бот. Чакай. Бот. Кик. Бот. Ти. Конектна ли това? Окей, даже да е по-добре. What? Не бе! Fuck бе! Да, ще го биеш 8 на 0 човек. Айде. Гледаш сега.
Гледам. Първи. Играл ли си с Теди БГ? Май да. Що? Еми, защото има същите рефлекси като неговите. Ми... Не. Мисля, че не. Теди БГ бе. Майко, как то ще убие? Двама са ти. Добре, че. Гледаш сега, сам носкоп ще им игра. Я им дай им нож да видя дали ще ги убиеш. Shit! What? Първи. Втори. Easy. Bot easy to easy bot. И да, така е хора, като ботовете като експерт ботовете ви почват да ви изглеждат като буквални ботове. Тогава знаете, че сте подобряли на CS. Nope. Denied. Аз ли съм нуб, бе? Да. Не знам. Не знам, че съм нуб. Не си. Играеш по-добре от мен, като бях в началото. Ти каза, че скоро си почнал да играеш на сериозно. No scope. И scope. Oh shit! И scope. What? Добре. Позволен съм да я хапам едни сладкиши докато игра. Позволено е. Да се. Ама ще ми гифнеш малко от Португалия. Какво? Лагна. Ма пак го убих. 11-1 си, бе. Някой бил... Колко дета си имал на компетитив, като си играл, когато си бил GM? Колко? Колко дета си имал, като си играл с Master Guardian? Нали си е Master Guardian? Не, аз на стария аккаунт бях Gold. Как? Ти ми викаш, че си Master Guardian. Нали знаеш, че като играеш първия си компетитив на новия си аккаунт, нали? И на втория компетитив те пуска с такива ранкове, дето си играл на първия. Аз на втория ми компетитив играх с MG-та и MG2 май. Това е супер ретардното. О, фак. Не, просто съм играл добре в първия ми компетитив. Вярваш ли ми, че съм Кирил Unranked игра и Gold игра? Играх с един мой фора Gold. Аз бях Silver 4 и керих. Значи тия са брат като за Eagle. Значи така стрелят при стената и бият. Не, че са хакери или нещо подобно. Чай, искам да носкопна там, моля се, чай. Окей, аре, носкопни ме. Чакай, добре. Сега ще ти дам да ме носкопниш. Ти ако беше видял къде отиде патрона... Точно до главата ми. Не, точно до честа ти. До честа ми. Честплейт. Мисъл... Аре, носкопни ме. Добре, кой е бота, кой си ти? Аз съм той, тука. Отдолу? Добре, аз не разбирам кой е човек. Аре, бе, бини, бе. Мика? И после искам пак два бота от моите. Искам два бота от моите. Мисля да станем 3 бота. Харабежно ме бе. Как ми беше намерника, брато? Знаеш как ми беше намерника? Как?
Точно ако те бех стрелнал, щех да те хедшотна, щех да те пратила извън мапа. Чакай. Аз ако мога ли да си убия моя... Защо ми го кикваш? Взимай. Ото. Да. То автоматично ми го маха. Остави така, остави така, остави така. Нихо. Free kills. Дай ми да го убия твоя. Остави ми да го убия. Пи го е. Мама му, лиля му. Значи твоя бот е убил моя бот и... Не, аз убих твоя бот. The fuck? А къде е твоя бот в момента? Видял го. Не, това си ти май. Не взимай контрол на твоя бот. Аз много скопнах с моя бот, твоя бот. Добре, аз не това видях. Един от вас замина. Ти си бил. Сори. Точно пред мене беше. Тама написах изи и ти ме уби. So this damage. Ще ме научиш ли да играя? Ще ме научиш ли да играя? На? А? На? Брато, стига е! Damn. That's this Като damage. слушам музика, като тям сладки ще играя по-добре. Ще и музика ли слушаш? И да. Безсрамник. Слушам Ариана Гранде. Това One е спет. last time. Не знаеш тази музика? Да. Траповете. Какъв флик! Знаеш кой е фликчът? Брато, аз съдвам. Виж ми резултата. Виж моя. Да те... I swear it's too easy. Баш изи. Аз ще играя само с носкоп. Не ми дрейме, аз съм ти солидът. Къде си? Окей. Окей, даже не те видях. Този рън продължи няколко секунди. Нека преди още в началото на рунда да сте избити, нали? Не умре ли ти, го видо? Ще носкоп на някой от вас! Фак вече е клас. Как бе винаги той ми взима киловете, ми взима звездичките, бе? Бота по-добър тебе. Ще му еба майката на бота. Бота ти умира. Аз Бум чат! Как е? Спална са пред мене. Гледай къде се спална бота. Чакай да го убия твоя. И уби. Моля те не ме убива, чакай да го убия. Къв уби го. Сега, носкоп! Играме с носкоп. Аре, носкоп. Аре. Fuck you! Аз ако не то целя от тази, нали, толкова близо, 90% решено, че ти ще ме убиеш. Ако оцеля първия удар, значи си мъртъв. Аз съм тоя. Бум. Не знам, аз не съм тоя. О, шет! Бота първи. Не, чакай. Бота. What? Не! Пум! Бота първи и... Тука. И ти втори. Ни. Аз знам, аз те видях, ма само просто гледах да не му убиш. Някой от вас ще умре и това е бота ти. Да знаеш.
You touch my tralala. Gaben, give me power. Thanks, Gaben. I love you. I just want a knife now. If you give me knife, I will love you forever. Мъртъв си. Стефел. СТФУ по-скоро. What? Добре, само с носкоп ще му игра. Чай. Не, ти го контролираш вече. Аре, бе, носкоп, бе! Носкоп беше? Не, носкоп. Добре, искаш ли да ти играя не сериозно? Да. Окей, не сериозно ти играя. Сори. Окей, аре, двамата срещу... Не, това е too easy, човек. Как име? Да, минус. Играеш ми като Силвър, човек. Защо Кой бе? ти играеш като сега като Силвър? Ма аз не съм играл все още. Аз даже не бях в бота. Не си бот, бе. Не бе. Аре, играй. Ама ще ми играеш изи. Да, ма ти много гано ми влизаш. Така даже и Силвър 1 ще може да убий. Ма хубаво, ще играя, сякаш съм Силвър 1, окей? Окей. Аре. Силвър 1, знаеш какво правят по принцип? Зумват и гледат ей така. И се опита да ти оцеля главичка. Играй ми така. Ника. Ще ми изи. Ника. Те зумват, гледат наляво, гледат надясно. Гледат наляво, гледат надясно. Ей така. Ей така. И после като видят стрелят, никога не оцелват. Защото чек, не знаеш какво означава crosshair placement? Да. Те Силвър ти го няма, да стои течи. Ма всеки Силвър ще може да оцели това. Всеки Силвър ще може да оцели това. Бум! Нали, бум! Всеки Силвър ще може да оцели това. Ми беше пред мене, спално са пред мене. А сега ще можеш ли? Не мисля. Бож. И винаги се опита да фликшот на тия Силвъра, не знам защо. Глед някъде, виж, не ме убия. Добре. Сега. Питам се да ти обясня нещо и... Извинявай, ти твърди каза, какво съм го казал. Аз малко ще ходя да си взема кекс. Окей, кекс. Виж, всеки Силвър прави това, не ме убие. Гледаш къде стрелям сега, виж къде съм стрелнал. Видя? Виж за тебе, видиш ли? Там стрелнах, нали? Виж? Да. Там. Всеки Силвър, там му е кросхера и после иска да е така то би, виж. Е така се завърти и да те стрелне. И аз съм го правил. Е така. Аз съм го правил, ма това е супер рядкото и Силвърите нямат тоя... Я искам да го пробвам. Аз ти го пробвам и винаги за тебе от тия куршума. Сега зареждам. Не, чай, виж. Виж. Е така. Виж. Стой. Не дей стой, ма, нали, чай. Искам да оцеля. И аз. Аз ще устоя. Сам трябва да ни вървя. Добре. Найс. Това път ми се получи това с въртенето. Найс. То е изи. Сам трябва да го... Малко по-бавно да го направиш явно. Аз го правя супер бързо. Даже някои Силвъри ще рашнат като мангали. В смисъл? Така. Гледаш всяко е ръш. Не гледам. Това е ръш. Ръша на Силвъра. Да скаче ета стреля. Да, скаче скоп стреля. Логик. Виж сега, ако си на тези две много лесно има, нали, сещаш се. Да, ма ти като скочиш това мерника ти вече не е... Има ги такива, има един мой приятел. Видя ли? Аз точно на главата ти бях, скочих и такова. И те стрелнах. И не те оцелих в главата някъде по краката и затова ти не е много по-малко демидж. Яко. Един Силвър, виж, не ма стреля, гледаш ли ма? Един Силвър ще направи ти нали ще дойдеш оттам? Един Силвър ще гледа така. Така ще направи. Това съм го правил. Да. Защото и аз съм правил това. Че и ти си бил Силвър, всеки е бил Силвър. Даже и аз съм Силвър, виж ми аз. Аз съм много ранг сега. След 4 дена ще ли да цъкаме ранките? Това. След 3 победи ще имам това. Силвър 4. Не. Мисля, че мога гол да го не успея. Ще цъкаме пак. И да. Яко е.
Да цъкам с друг АВП и да го бия винаги. 3 пъти съм те бил. Да, ма, защото аз или се легавя, или просто се опитам 8-0 да направя, ако не успея, играете с ножка. Сега ти играй сериозно, аре. Аз ще направя да е 8-0. Знаеш ли, че още рекорден? Вау, колко часа стана този клип? Еми, кажи бай, сега трябва да го спивам. Бай! Бай.